И всички бройки лекна ми напомнят ден. Кога ще свърши? То свършихме, нали? Като се прибира утре, ще вземеш ли аванс? Защо? Питам, бе. Ти откъде намериш 100 евро? Ти откъде знаеш, че имам пари, бе? Нали каза? Кога? Ония път, на ония, да. Да. Ми казах му, че исках на заем. От един човек. Не знае. Да. Лъжиш. Не те срам, да те срам. Да не си играл комар, Не, бе, ти си луд. Брат, не е хубаво така да говориш, все пак сме хора. Много си красив. Гледай ме в очите, няма. Какво прави това? 100 евро купиш. Купих си дрехи, бе. Къде са тези дрехи? В къщи, ба. Обичаш ли ме? Обичаш ли ме? Питам. Не ми пука, обичаш ли ме? Отговори нещо, моля те. Джорджия.